И така, какво става? Аз съм Destroyer BG и до мен е BG Тони. Здрасти, какво става? И днес ще играем на LEGO Jurassic World. Решихме да пробваме. Ако искате да продължим с нея, коментирайте и се абонирайте. И сега... да. И напишете долу в коментарите, ако искате да продължим. Тече е малко силно. Чакай само за малко, добра. Много е силно. Това е звука. Така да може се чуваме. Така хора, сега се надявам да ни чувате. Ще мога да не стане. Чето може да не сте ни чули преди. Добре, сега да видим какво да правим. Добре, аз тук първо, това не го отваря, няма смисъл. Често, тук трябва. Сега тук има нещо. Само... Чупи всичко. Аз съм вече с такива точки. Аз, докато разбера сега с човек какво се прави... Аз вече разбрах често. Това нещо. Добре, с какво бия? Аз пък какво извадих без да искам. Колко не ме би ме. Аз не знам с какво се бие. К. Чакай, аз. Три. Чакай, аз. Пак всички. Добре. Добре, така. Първо бъде точката. Чакай, има нещо тук. Някакви неща трябва. Нещо взе. Да, тук тока. Аз идвам от другата страна. Значи аз с двойката скачам. Там трябва да е. Виждам го. Значи с двойката скачам. Аз съм тук пак. Опа, че го изпуснах. Какво направим? Това изпуснах тук. Ма това не знам къде трябва да го сложил. Теди малко, трябва тук първо да направим. Тук има също надолу правя. Аз това вече го правя. Чест. Тук някъде нещо. Го правим, чай. Няма. Сега горе. Чай съм тук. Аз съм. Чакай, чакай, бе. Ще направим колко 20 минути повече разбира. 10-15 минути, за да мога да го обработа после да го качим по-лесно. Ето едно намерих. Чакай, че малко... Това падна. Чакай, че се изгубих. Айде. Вътре нещо трябва. Аз да спрям да... Опа. Не може. Какво е това тук? Това трябва да го оправиш, май. Това не мога. Се сетих. Какво идва? Трябва вече да ги... Онова трябва да взема. Сетих се. Това трябва вече да го бутаме. Майче. 23. Не, чакай. Това трябва някой да го вземе. Тук Ела, тук в лявата част. Това. Чакай много. Изкарах се къла. Дай да ходим. То къде беше от другата страна? Какво трябва да направим? Да го оставим там. Чакай, тук някъде. Тук. Къде тук? Насам, не го ли видиш? Да. Добре. Чакай, аз съм. Айде, давай. То не може. 27. Трябва още. Още едно ни трябва. Аз мислих. Чакай, аз къде съм? Това оправи ли го? Да, съм ги оправил. Аре да погледнем. Да видим. Чакай сега, спомням да ви мога да... Там горе има нещо. Просто се стреляваше там. Да, чакай. Готов. Чакай аз. Апарат му кой беше? Добре, че. Аз съм го забелязал. Да, Тя го бутат вече. Ще те вземете. Ще напише само Ариас.
Така чай още... Не, май трябва да го бутаме. Чакай и аз. Да, бутай. Биография да ме Бутай! Аре, сега то пускай ми. Метър и 55. Somebody punch in this. Аз съм метър и 60. Аз съм 69. Ето тук не. Така, добре. Сега какво Е там горе. Аз съм по-висок от това. Давай Томски, ти си. Аз не мога да го оправя това. Като Тя е Рико. ясно. Какво? Mr. Deanna, at your service. Аз. Май аз трябва. Да. Wizards of Waverly Place. Да, той нали играеше в магиосниците. Тя Значи, Там трябва да ги където той е. натискам. Антонио Перес. ако беше... Надолу. Значи той Не. Чало, той е дето да Това беше слуша с на страна. малката. Аз с Чакай, тази... WA. Добре, значи WA съм. WA. Оправихме го. Тъй, че не го видях последно. Сега си Фред. Айде, ще обида. Той Фред кой беше? Айде, аз съм горе, те чакай. Чакай, сега трябва да го правя. Бег. Значи Айде, да. Аз съм тука. Аре, Бей 16. Майсторите. готово. Давай. Аз вече съм там. Джейдън Смит. Сега с този крем бе. Виж тук То са кремиш. Опа. Аз съм виновен. Не, то ме... Има брат, който... Томка, идвам. Ти кремиш, бе. Защо не пускам кремиш? Аз ако бях пускам кремиш. Не ми дрена. Този По-важен съм аз. Аре, бе. Добре. Пуснах си Той е, кремиш. Милтън. Лего? Не, за сърце. В Хана Мутана. Това не съм ли аз? Not Velociraptor. Аз пак ще съм жена. Напиши брат ми по карате. Maybe one of the other dig sites has turned up something. Да, тук се сещам където ни викат и е така. Не. Този хеликоптер са. Чекпоинт. Джейсън. Айде минаваме, това изпираме, защото ми се изглежда много. Ама ще ми дава другите. Нещо ми е интересно. Трябва да цъкаме. Едновременно. Как скачи на ми? Чай сега къде си? There's a raptor right under here. На първи като така. I am bang on target. Баба Кит. Just gotta keep digging for a couple of more minutes. И ми кажеш кога. След като свърши първи. Правим втори. Чакай бе, аз кой съм? Дай ти си. Аз съм жената си чу. Матео Ариас. О, Да. Това е нещо. Come on. Не ме Сега пак си ти. Close. Добре. това не е ли Тирекс? Да, мат. Не, велик нещо. I want personal Май аз. credit for that thing. Трябва Не, да май. чакай само. Basically mine. Да. Аз не знам, че са брати. Не знаеш ли? Аре, Вида трябва да- персонал. Двойка? Това е на испански. Аз съм против. Защото той е испанец по принцип. Аре да. Аре да. Не бе, чакай бе, виж, че трябва да построим още динозаври. Аз го забелязах това. Айде, Ванка, ти си го. Той е по-малкият брат на Моисей. Ето. Сейф. Ако скушай. Айде. Ти колко казаш си високо? Метър 69. Аре бе. Той е 1,70 м. 70. Да. И е роден 95. Аре да, Петър. О, да. Я чакай. Вау. На 19 години. Аре да. Той не е... Айде, я кена се. Алео Хола. Ентър. Той е... Абе, какво стана? 97-ма. Той на 18. Чакай. И е лъв. Чакай. Ти трябва да си. Не знам, че се казва Лео. Ето го. 13 юли. 18. Here, let me give you a Нюпорт, Джо, ти си. Калифорния. Да. Добре. Is it a fisherman's band? Добре, значи сега. Не бе, не ги би бе. Какво моли да? Не може. Аз съм там и те чакам. Добре. Remember, Dr. Settler and Grant. There's Какво? gotta be something sharp around here I can use. Колко това? Какво? О, тук ни трябва някакъв... Джейсън. Аз ще кажа багя. Това е Лео Хола.
Чупи Ванка. Ай, Чакай. ме ръз като гея. Ето Джейсън Фърълс и това А, ето, давай това ти. е той. Може ще и аз, ама. Ай, не ти. Той е, как се казва? Остин Норф. Чакай аз. Мога да видим. Сега трябва да правим. Еми, чистиш? As I Аз, say, аз. Чакай. Аре, бе, дай назад. Сега. Ванка ще трябва да го щупиш, не мога да дам назад. Добре, секунда. Сега ще трябва да го построя. Знам, ама Ник Джонсън много по-късно. Ето две стана. Това е Още те. едно ни трябва. Аз Ник Джонас си го харесвах като малко. В смисъл, повече го харесвах от Кевин и Джо. Добре, още един остана. Лео Ховард. А, натисках като блия. Вау! Аре, бе. Виж Лео На Ховард. всяко време. Само секунда. Чакай секунда. О, е там горе трябва да стигне. Е там горе, ама как? Чай, се ще Да, фокус. Опа, Зана. Зана! Той на 18. Давай, чай. А, я виж Щупа. този... М5. Ама това да скочи. Ай, Не, нещо не мога хвана, какво трябва да правим. Може... чай. Върху това да скочим и да отидем от другата страна. Ма не може да се качиме. ето. 26-то, Какво вау! ще се даде? 19? О! На 30 юли! Кой бе? На Остин Норф е роден на 30 юли. Този, дето ви... Да бе, брата на Линдзи. Ма той, Аре, бе. ма той в Братя по карате ли играл? Да. Уивър, оня дето Ким. Ким го издрита. Яла да спра да... Помниш ли, дето се опита да той да я целуне? Елой да спра да го щупиш. Да чакай. Анферн. Или да кажа. Гот Холанд. Аз спром там да го... Не мога да се па. А просто ти да се качи. Ето, ще мога скочи до там. Ма не мога да се качи върху Ай, него. не да. Виж, пише, че Логан трябва... Уотсън. Не Джеси! мога. Логан Трябва. Уотсън. Чай, Ау, я спра да го щупиш. Чай. Не ми Айде дава. да го гледаме това. Той е епизод. Тук трябва Да, това. айде. Можеш ли да го щупиш? Да го намериме, да го видиме. Яла. Май трябва с това да го стъпва. Ама не можеш задна. Това побаш как се вика. Пебивкаш. Витка. Я дай. Така си ги викал. Къде би биткам? Пебивкаш. С това ли? Дай пак. Нещо пебивкаш. О, сетих се. Оф, стига модра. Този епизод с Ето, пак. духовете, сещаш ли се? Така е. Да, с единицата. С единицата го прави. Ето, тръгна назад. чакай. А не, Как тръгна назад? Чакай, ето, чакай. Глична се. О, това Ай. са тези... Ой, само гази. Това тези епизоди. Ето тук, ела, тук, виж, ето. Чакай, чакай. А стига ги гази. Аре да забием. Каквото не иска да забие. Джеси... Давай, още малко. Давай. Да. Ето. Последния епизод на Джеси. Исак, А. това ли беше? Така, къде трябва да ходим? Аре да забиме. Виж, че ми показва на тука. Аре бе, това е стигна. Абе, там нали имаше някакъв бутон от началото, да трябва да го активираме. Може нещо напред. Да забравяме. Опа, глич. Ето. Ето схванах майчика ке. Аре да. Идвам. Къде е? Шплет. Ай, Джуджу. Хвана му. Не мога. Аре да е за... Чай са. Това... Ванка, я ти си пробва да го караш. Чакай. Аз ще ходя напред и ще погледна дали има такива къде да се... Оф, аз само го карам. Добре, как е назад? Това брат е гличен. Бях тръгнал. Трябва че... Не мога я да го карам. Деми Райан, знаеш ли, че носи перука за Джеси? Сигурно.
Ето такава излиза. Това е. Ама не знам къде да трябва да ходим. Тук нещо е. Да седна. Чакай, я дай да се промахни се. Махни се, Аз му свикнах как е. Добре, Аре, пише бе. тук бе. It's never too late. Добре, трябва ни такова, за да кътнем нещо. Да ме да махнем. Ама не знам къде мога да намерим. Яла сме на едно. Между синьо и нещо такова. Нещо не го разбирам това. Не, малко да бъде. Малко странно. Добре, какво трябва да правя, мамка му? Тук е тъпчинки. Негър, дай ми това. Това нямаше. Can I be of assistance? Резервуари, вау. This does look like a tricky one. Ема. Третам лист. Виж това. Аре да вкрадам това. Не се биеш бе, не ги бий. Нямах ни изображение. Я ти какво трябва да направим, бе? Виж си горе има нещо. Kid Choice Не Award. може да го махнем. А, да. Това е Това е ужасно. Разбра ли го? Дали, ето нещо на вече. Чакай. Аз май го схванах. Толкова много. Аз май го схванах. Много трудно съм. Аре, ели. Това трябва да взема. Чакай. Чупи. Третам лист. I'll be extinct by the time I get this thing out. Yeah. Jack Я си Now we're това. Парай това бе. might need some assembly. Виж колко Това отива. трябва да си ти. Аз това не мога, аз мога. Абе, това да не е... Айде, трите ги направихме, ево. Аре да не ми се Чакай, взема. чакай, тяш. Ти може ли да му Да, виж аз мърдам. Взехме. Чакай. Само трябва това да... Откри. Аре да... Няма брат. Спенсър лист. Което? Чакай. Давай сега, трябва да отидем там. Стига си го такова. О, айде. Айде продължаваме. Да се връщаме. Седи го. И пак е сладко, виж. Добре, трябва да се качиш отгоре. Чакай. Кеф. Не ти ли дава повече? Виж тая. Давай. Ще да в камерата. Сега трябва да сходиш там. Нина Добрев. О, Ванка, айде бе и ти не можеш. Не мога. Само отпред. Те са... А се познавах? Нина Добрев и Бога. Това вече направо. Не, това е точно. Айде да... Виж, забелязва се. нали? Да. Ама ни не си обикал. И познавах това в камерата. Браво. Айде, давай. Къде си? Изглежда вместо. Бра. Ей тук. Тук това. Чакай бе, тук да го сипеме това. I give up. Чек сега по Фейсбука ми е Аре, предоставена нова ти да снимка, гледаш. Ето. където са се снимали всички. Аре, не гледай. Идвай. Аз ли си? Ей, ти можеш. Не ми дай. Oh, that rope's holding up some, you know, Hey, for what's it pro? called? No, too much. Това е цяло. Натискаш го. Hang on, I'll get it in a second. Publisher. Delicate equipment. Ей, че ще падна. Значи, Power. Ай, сега скачаме на това. Това Outlook. Какво значи? Смисъл какво... Нещо като имейл. Found a perfectly preserved cup socket this side. Really? Спи както си там. Това е много яко. И те носят това. Чакай. Трябва да се върнем за онова. Къде е долу ли? Чакай. Сега. Само тук трябва. Защото ще продължим. Ела. Чак само да се събере тя. Ела. Долу ли трябва да слезем? Да се кача на динозавъра там. Да взема. Аз съм долу вече. Ето това да почва. С 100 повече. Давай, идвам. И
Нищо аз да се случи. Трябва да ги такова. Тъй. Аз се изничка да ги събра. Че ги спусна. О, пачки. Ето се върха повече мене бе. Ей, вижте. Аре бе, мърдай. О, трябва да строя само секунда. Че ще го... Айде ти, аз ще почупа тя. Намери синьо. Това ни върши работа синьо. 2016. После мога да купуваме диван. Да. Аре направо да скачам. Къде това? А, да. Аре да ходим там. Върхме ги и това вече. Толкова Нещо не изкефи. Не, не. Това е да си ставиш Да, цялата бе. тежест на ръката. Може и втори епизод да направим. Това на мен нещо интересно малко. Я виж и тук куши. То там може да скача. Не, там не нужно. Не го знам. Та сме долу в дупката. Figured out what's Чакай, wrong чакай. with it. It should have two И само да Трябва мисля, някакви чести. наркоман. bars. Значи идеме коси една трябва да търсим някъде. Ей, тук трябва да влезем. Чакай, не влизай. А първо ги си пи. А, това трябва да го таковаме. Какво е това? А, това е някаква гума. Той е ангел. Thanks. Yeah, that should stop it from leaning over. Going around in circles all the time. Знаваш го, да. Брат на Ваня, Да. Добре, значи това. Ето, направихме го. Дай, поши. Това го дигнахме горе. Да, и това е второто. Ето го. Още две останаха. Чакай. Истински... Great. Оцелял. Now it looks like the picture in the Ай, instructions. тонка чакай, ти си. Shoot the radar. То мога и аз. Чакай, Няу, чакай, това какво трябва? О, стигаме по това, гледай го. Взимаш ми парите. Ето тия, Тонска, видиш ли ги? Това е да... Ето тия щепен... Дето аз съм тук, виж. Ето това. Ето го. Аз съм махам. Аз се събирам това. Давай, айде. Чакай, Готово. That thing looks like a 6-foot turkey. добре, че съм. Хеликоптер. Да, са той идва да не взима. Да, и това ни предлага да отиваме на острова. С него. И те са отгиват. А това ни стане помага да се качим горе. Ланка бе. Стига да е. Чакай да. Стига да е. Чакай. Аз се мога. О! Аз го правя най за мен това. Да, аз го правя за мен. Не мога да скача. Добре, аз ще се събирам пари. Повече. Не мога. Сега ще го направя. Само да се съберат повече пари. Фанах как е. Ей, че докато... Какво е това тук? Нещо ми посочише. Чакай да събери първо нещата. Чакай, ще дойда пред тебе. Това ти трябва да го чупи. Тук е това. Трябва да го чупи. Да бе, може. Още колко има? Скинай. Тук си настройваш шрифта. Примерно дачни рома. Виж вътре. Не трябва. Не там ще влизам. Във филма. John Hammond, Не мога да го. biological preserve. Really spectacular. Spared no expense. Голяма едната ръка. If I could just persuade you to sign off on the path, I could get back on schedule. The part is that
It's right up your alley. След като свършим от тая нощта. Сещаш ли се? Коя бе? Много такива ти бяха мнения, да се към да филма. А, Лего. Аз ще взема да кара. Лего да муви. Или да направим на нея. Ама изкажи. Да те разке фалам. Хора, след като превратиме Jurassic World, искат долу в коментарите напишете дали искате да играем на The Lego Movie с BG Тони и с BG Няма да играем. и с BG Влади. И с BG Влади. Вие срамите. И с BG Влади. Пишете долу в коментарите ако искате. И така хора, това беше първия епизод. Ако ви беше харесал клипът, цъкнете един лайк и не забравяйте да се абонирате. И това беше от мен и Чао, хора! и от BG Смърдлив Тони. И чао!